Здравейте от мен, вие гледате клиповете на Томи Кашев и днеска ще да видя тъпата ми котка. Какво прави? Ето и нея. Рори, кажи здрасти на камерата. Няма главата горе, бе. Захар ли си? Главата горе. Мотана работа. Вижте каква е само. С опашка, с оранжева опашка. Но котката е уда. Абе спокойно, няма да изямо, е. Тая удата котка. Удото куче. Рори, игри, хоро. Рори? Смотно? Знам, че знаеш. Набирам кала. О, силво направи котката, вода. Рори, хляб искаш ли? Рори. Мълчиш? Смотан си? Това ще пазнеш, чакай госта. Кое, бе? Де съм? Не знам. Какво ще гледам? Тя само хляб яде. Какво има да... Манчи яде. Няма манчи. От какво ще натрови? От нищо. Рори, натровил ли си се? Ай, тук нещо ти става, бе, бе. Трябва да вода на доктор. Не ли ти умръзнала, котка? Мат, Рори, мат. Рори. Свиня. Котката ми не е в настроение. Легна да спи и, за съжаление, не иска да покаже лицето си пред камерата. Много лошо. Видим къде е нейният приятел, друга котка. Си има приятел. Как изпече се? Пече я. Чай се справя, какво ще направя. Рори, ще знам да си играеш с топка. Тя е една топка. Вижте, топка за милиони. Тая ритът ще играят финала Байерн Челси е с тази топка. Шампионска. О! Да. Как се духа? Рори? Are you smoking? Рори, виж. Никаква реакция просто. Рори, мен. Виж го. Да пак. Смотан си. Там ще отворим топката. Баба Бучо, пих тука, не светли. О, де. Това са касия. Това от мен. Ще се видим в следващите ми епизоди. До нови срещи.